Здравейте! Вие сте с предаването имотите по Bloomberg TV България. Днес ще говорим за българската PropTech индустрия и за годишните награди на сайта Imoti.net, които отличават постиженията в тази област и не само. При нас са Силвия Павлова, основател на PropTech България, и Снежана Стойчева, менеджер на сайта Imoti.net. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Госпожо Павлова, след броени дни ще представите третия годишен доклад за развитието на PropTech сектора в България. Как пандемията се отрази на тези дружества? Успяха ли те да се възползват от кризата и да я превърнат във възможност? Определен клас от решенията успяха да се възползват и съответно да бъдат дори на вълната на кризата. Не случайно за миналата година, според данни на The Center of Real Estate Technology, в този сектор, в световен мащаб, са инвестирани близо 23 билиона долара. Милиарда. И съответно, си представете, това е съразмерен размер на health tech и на biotech решенията, които съвсем естествено бяха така много ускорени от самата пандемия. Но се оказва, че пандемията ускори също с изключително много и PropTech. Така че това са двете много злободневни теми в и области, технологични области в света днес. Това се отрази естествено благоприятно и на българските решения, особено тези, които оперират международно, като наистина им даде тласък, и също на определен тип технологични решения, които дигитализират области и части от процеси, които иначе бяхме свикнали да ги възприемем като физически. Съответно, тези естествено решения получиха много-много силно ускоряване. Имаше решения, които не им се отрази добре, тези, които естествено са с допирна точка с туризма. Но въпреки това, интересно е, че там също имаме интересни тенденции, като, например, на две сделки, доста големи, например с Fantastic Stay, които оперират точно имоти, свързани с краткосрочно отдаване, т.е. на точно това припокриване между PropTech и Tourism Tech. Те са привлекли капитал, външен капитал в размер на 1,3 милиона евро. Това беше анонсирано 26 май. А пък LockTrip са привлекли външен капитал 4,1 милиона долара от австралийската Australian Webjet. LockTrip, знаете, че с блокчейн технология в тази област, точно за Tourism Tech. Така че интересни тенденции наблюдаваме. Госпожо Стойчева, на годишните награди на Imoti.net има специална категория за PropTech компании. Тази година какви решения кандидатстват за приза? Може да се каже най-общо в три основни направления. Едното е при представянето на имотите. Нещо, което е познато и от предишни години. Всъщност за втори път се провежда тази категория, има кандидатстване в тази категория PropTech, но и миналата година имаше кандидати в тази област. Става дума за виртуални огледи, виртуални турове. Тази година решенията са в това, че много по-лесно, по-интуитивно, по-достъпно, по-ефтино се подготвят те и се реализират. Другата насока е по отношение на оценката на недвижими имоти. Миналата година също имаше такива кандидати. Интересното е, че тук предложенията са свързани с по-голяма експертиза от сключени сделки, да се прави анализ от конкретни оценки на конкретни имоти. В тези решения виждаме работа, действия в реално време и доста по-често актуализиране на информацията. И третата насока или област, това са решения в областта на Property Facility Management. Нещо, което също в тази посока отдавна работят компаниите.
управление на сгради, финансова отчетност, взаимоотношенията с клиенти, управление на оборудване, договори и така нататък. Това са трите насоки, в които са предложения в тази година. Госпожо Павлова, какъв е вашият коментар за кандидатите в PropTech категорията на наградите на Имотинет? Българските стартъпи следват ли успешните бизнес модели на световните? Първо ще отговоря на въпроса за самите кандидати. Аз би ги разделила на две групи. Едните са доста нови. Съответно, когато едно решение е ново, то обикновено покрива само един процес. Дигитализира само един процес. От, да речем, целият жизнен цикъл в цялата на PropTech така индустрия. Когато решенията са от повече години, съответно, те са доста по-комплексни. И, например, имаме едно решение, което покрива 12 процеса. Това вече е наистина доста сериозно решение. Това е абсолютно нормална тенденция в международен мащаб, тъй като определено се насища с PropTech решения за определени области. Има други, които са наистина много привлекателни ниши, няма толкова PropTech решения, например в областта на ритейл. Центрове, шопинг центрове, молове и така нататък. Там, например, е една много благодатна ниша. Но други така са доста гъстонаселени. Съответно, това, което се наблюдава, е точно тази консолидация. Значи, започват все повече да се търсят решения, които не дигитализират само един процес или три процеса или пет, а предоставят цялостно решение. Също наблюдаваме първите стъпки буквално в тази насока, появата на цялостни платформи, които, например, дигитализират, да речем, например, дизайн и билд. Целият този етап от жизнен цикъл на PropTech, който е огромен, всичко, което касае строителната индустрия. И, например, появата на платформи, които стават като среда, в която се интегрират множество PropTech решения, които да работят заедно. Така че това е, което виждаме. Виждаме го и в България. Определено. Госпожо Стойчева, подготвили сте интригуващ анализ на имотния пазар България, който ще бъде представен на предстоящата PropTech конференция. Какви са акцентите в него? Основният акцент е как се промени пазара на недвижими имоти от миналата година, от това огромно предизвикателство, медицинската криза, така да я наречем. И как се промени? Бих я описала с една дума – дистанция. Дори днес си мислих, че може да се нарече и пространство. Това се случи в всичко. От една страна в това, че хората започнаха повече да гледат от разстояние имотите, т.е. технологиите им позволиха не по всяка обява да правят физически оглед, внимателно да гледат с Street View, с Google Maps, да ползват видео, когато има в обявата виртуални турове и така нататък. Това в представането на обявите. След това в самите отношения между брокери и клиенти, отношенията между банките и клиентите също се появи една дистанция. Пак онлайн започнаха да се случват нещата. И най-важното, всъщност, това, че хората се насочиха към имоти на разстояние от работното място, защото могат да работят от вкъщи, могат да бъдат home office, защото желаят да живеят или да прекарват почивните си дни в места с дворче, където да бъдат на пространство, да ползват, да бъдат близо до природата. В много отношения, единствено може би по отношение на индустриалните имоти, дистанцията се отрази по друг начин как? На тях. Тъй като електронната търговия се засили, поради факта, че физическата не беше толкова силна, би могло да се каже дори забранена. Заради това при индустриалните площи имаше едно по-засилено търсене, което задържа ръста и на сделките, и на цените им,
и въобще полезността. Използването за логистични площи на тези пространства, на тези имоти. Госпожо Павлова, като говорим за най-успешните български проптех дружества, какво бихте казали? Кои са тези компании, които успяха до сега да привлекат най-много капитал? Първо да уточня, че тази информация по принцип е налична в определени бази, като CoinShares и Dealroom. Така че ние в доклада определено засякахме абсолютно всички 130 технологични решения, които към дата на доклада бяхме идентифицирали като PropTech решения. В момента е 146, непрекъснато растат, което е за наша радост. Съответно, видяхме кои от тях имат външно финансиране. 50% от български PropTech решения има такава официална публична информация, т.е. така не можем да твърдим, че за всички можем да кажем. Тоест 50%, 16% са с външно финансиране, 84% са bootstrapped, т.е. самофинансиращи се, което също е изключително голям плюс, особено в настоящата така обстановка. Решението, българското PropTech решение, което е с най-високо финансиране, до момента е получило 4,2 милиона евро, е Office R&D. Не само това, Office R&D според обзор на McKinsey от миналата година за най-перспективните технологични решения в Източна Европа, се нарежда сред трите PropTech решения. От всички, които McKinsey идентифицира, има само три PropTech решения, които са идентифицирали като високо потенциални, да станат еднорози. И Office R&D е едно от тях. Интересното е, че останалите две в областта, но останалите две, Qualia от Хърватска и Synergize от Словения, са другите две решения. Реално ние имаме български технологични решения точно в същата област. Просто не са толкова разширени международно, което означава, че имат много голям потенциал. Госпожо Стойчева, какви други категории има в годишните награди на сайта Imoti.net и какви тенденции се открояват, ако съдите от участниците? Общо 10 са категориите. Както винаги, най-интересните, най-привлекателните са за агенция на годината и за брокер на годината и за сайт на агенция за недвижими имоти. Тази година има много голям интерес към категорията агенция на годината, агенция за недвижими имоти на годината, но за малък бизнес, т.е. компании, които имат не повече от 5 брокера. Това са малки семейни фирми. Обикновено с един-двама служители, брокери. За сайт за агенция за недвижими имоти тази година са много повече кандидатите, отколкото в предишни години. Това си го обяснявам с това, че много компании инвестираха през миналата година да подобрят сайтовете си, тъй като разбраха, че това е полезно, за да могат да презентират имотите си. Най-малко са кандидатите в категорията дебют на агенция за недвижими имоти. За съжаление, то всъщност е и обяснимо, защото 2020 година не беше нормална за започване, за старт на бизнес, за какъвто и да бил, дори с недвижими имоти. За мен най-интересната категория е категорията за динамичност. Най-динамично развиваща се компания през 2020 година. Това е едно много голямо предизвикателство, защото тя беше необичайна година, но все пак има компании, които са успели точно миналата година в момент на криза да отбележат сериозен, значителен ръст. И това, което много ме радва, е, че има доста интересни предложения, кандидатури за наградата имот на годината. Една награда, която ние развиваме от първата година от създаването на годишните награди, но бих казала, че тази година има много интересни и много конкуриращи се предложения. Госпожо Павлова, зелените политики, цели и амбиции на Европейския съюз, какви възможности за нови PropTech бизнеси предоставят?
Определено една такава област е Smart Buildings с ретрофит на вече построени сгради, защото съществуващия сграден фонд е в пъти по-голям от този, който е планиран съответно. Той трябва да бъде приведен така в синхрон с една въглеродно-неутрална така роля или политика цялостно в Европейския съюз. Съответно, това, което виждаме е, че част от българските решения, които са в областта на Smart City и Smart Home, се приориентират в Smart Building. Даже са започнали да го правят още, т.е. навреме са започнали да го правят. Под навреме аз разбирам една-две години преди да се вдигне вълната и да се разбере, че изобщо има нужда от това. Т.е. те се приориентират от решение към смарт решение за домовете, за жилищата, към такива за целите сгради, за самия процес на изграждане. Да. Например, от решения, които са в тази област, имаме 11 смарт хоум решения. Определено България има доста смарт хоум решения. Говоря, че това са разработки. Не са компании, които, например, просто правят проекта с смарт хоум решение, например, на Schneider или на Bosch. Говорим за наистина за иновативност при тези PropTech решения. Smart City са 8, имаме само 4 Smart Building решения и те са наистина появили се в последните години. Едно такова PropTech решение е M-Climate, които в края на 2019 година, а началото на 2020 направиха пълно приориентиране. Те продължават да си поддържат смарт хоума, защото са изключително силни. Те присъстват над 70 държави в света с техните смарт хоум разработки. Но направиха и тази огромна крачка да предоставят смарт билдинг решения. По-сложно е, защото не е въпрос само на софтуер, а въпрос на хардуер. И също този хардуер не винаги може да функционира в синхрон с вече наличния хардуер и устройство в сградата. Аналогично за софтуера, т.е. да обработва информация от абсолютно всички хардуерни устройства. Така че определено не е лесна тази стъпка, но се радвам, че имаме такива решения. Госпожо Стойчева, какво е настроението на жилищния пазар? Какво чувате от участниците, които кандидатстват тази година в годишните награди? От журите, когато се събирате, говорите си в последните седмици? Няколко тенденции се забелязват. Едната е, че все още продавачите задържат имотите си и не ги предлагат на пазара. Може би чакат възможност да ги предложат за поднаем, защото има някакво раздвижване вече при наемите, както бяха паднали с 20%. Сега не са ги наваксали, но все пак говоря като сделки, не толкова като цени. Това от една страна. От друга страна все още, и вероятно така ще бъде през цялата тази година, интересът ще бъде към новото строителство. И се очаква да продължи лекото нарастване на цените. А интереса към къщите в крайградските и извънградските райони ще продължи ли? Значи, след като тръгнахме от една кръгла нула на този интерес, би могло да се каже, че той се развива. В момента е много трудно да намериш около София, например, свободна къща на по-ниска цена. Онези цени, които познавахме в началото на миналата година от 30-40 хиляди евро за имот, който е до 50 км от София, това в момента е невъзможно. Което означава, че или продавачите са решили да задържат имотите и няма такова предлагане на по-ефтини, или пък интересът е повишил цените и се предлагат на по-високи. Пренасочването към наемния пазар, госпожа Павлова, ще активизира ли отново платформите за отдаване под наем краткосрочни нощувки, като Airbnb, Booking? Ще насочи ли нови играчи на там, нови инвестиции в следващите години? Това, което виждаме специално за българските PropTech решения в тази област, е точно, че те определено още от миналата година започнаха много сериозно преструктуриране. И защото има голяма неяснота наистина в този сектор на индустрията. И определено
Airbnb реално е роден в контекст на миналата криза, финансово-икономическа криза 2009-2010. Така че това, което очакваме по-скоро е появата на нови, радикално нови решения, отколкото така продължаването на съществуване на определени решения, които, например, било заради това, че са споделени пространствата. Вече самите потребители имат съвсем различни представи за така изисквания за здравословните условия, за чистотата, хигиената в тези споделени пространства. Така че дори да така да остане, те наистина трябва много радикално да се преформулира целият им бизнес модел. Тук, например, виждаме определено навлизането на много хелфтек решения. Също имаме три проптек решения, които са с хелфтек част, защото наистина в момента цялостно решение на създадените от пандемията проблеми и съответните последствия са естествени, не могат да се постигнат само с проптек. Трябва да се съчетае с хелфтек. Така че това е, което виждаме. Благодаря ви много за това участие. Ние благодарим също. Силвия Павлова, основател на PropTech България, и Снежана Стойчева, менеджер на сайта Imoti.net.